Силата на природните имуномодулатори Г132 се състои в неутрализиране на свободните радикали, които причиняват заболяванията. Г132 съдържа най-ценната съставка – пчелно млечице, което се произвежда от най-младите пчели-работнички. То връща енергията на клетките, действа антибактериално и антивирусно. Зеленият чай 4000 години се използва в традиционната източна медицина, предотвратява отлагането на тромбоцити, понижава холестерола и помага на храносмилането. Ресвератрол от червено гроздев има благоприятен ефект върху сърцето и кръвоносните съдове, предотвратява образуването на кръвни съсиреци, намалява възпаленията. Протеин от акула предотвратява растежа на нови кръвоносни съдове, които хранят туморите и забавя растежа им. Ефектите са доказани и при митохондриалната антиоксидантна защита на черния дроб. Г132 от Генотерма Луцидум се състои от 3 атома кислород. Най-мощните природни антиоксиданти. Запазете и възстановете здравето си с Г132. При закупуване на един пакет от Г132 получавате допълнително 30 капсули във всички аптеки.